Здравейте, хора! Днес ще снимам как играя на GTA 5. Така, но първо, преди да започнем, ще ви покажа какво съм си приготвил. Приготвил съм си един хак и друго не съм си приготвил. Хака, той ще ми стигне. Може да отида за един протеинов бар до оттатък със сигурност. И така, нека да започваме. Мисля тук да си подпра телефона. Тази възглавница. Супер! Имаме 4 метра кабел, имаме контролер с кълъв и имаме GTA 5. Да, GTA 5. Много яко. Така, аз няма да играя в началото, просто те ще игра. Просто да ми стане някакво яко. Хака си го оставям тук до мене. Аз сядам и ще ми виждате, може би само ръцете. Ще ми чувате как говоря. Нека да въртам малко телевизора. Така. Можете да виждате. Мисля да сложа флашката на PC-то, мой да записва. Аз на тази флашка записвам нещата. Понякога какво игра? Така, капачката носа. Нека да почваме тогава. И много ще ви благодаря, ако се абонирате за този канал, ако дарите по една камбанка и да. Така, нека да започваме. Ще оставя телефона. Така, почваме. За сега съм с Майкъл. Така. Не искам с тази количка. Ще вземем тази джипка, ще ма кефи повече. Така. Супер джипка. И не е крадена. Аз я направих сам. Дали хора бих казал, че ще взема кабелото вместо това. Отивам за кабелото. Само да ти я намокрих за някакво. Но няма нищо, няма проблеми. Имаме тук. Аз даже не знаех, че ще валим, но сега не искам никога да се преобличавам. Така, тече, нека да затворим. Така, вече тавана е затворен. Супер! Нека да потегляме. Музиката, благодаря ти, Мартон. Само да се чуя звука на колата. Още не мога да взема все още не мога да взема Тревор, да. Тревор не мога да взема все още. Понеже не мога да изпълнявам една мисия, ама ми е иска отново. И всичките едни същи ми ги иска само. Мисля да бъда с Франклин, да мога да изпълня мисията отново. И ако ми даде една тъпа такова, извинявам се, че използвах тази дума тъпа. Нали, тъпа мисия. Нали, извинявам се. Ще се побъркам. Така... продължаваме.
Сега ще изпълним мисията. Клипа ще го завърша 12 минути и 22 секунди. Да, завършил. Те, че от време на време ще поглеждам, но сега ще ми чуете гласа, защото виждате, че съм изподпрял телефона. Тоест чухте и видяхте. Те. И пак ви казвам, абонирайте се за този канал. Ударете по една здрава камбанка, така ще помогнете много и на мен, и на този YouTube канал да се развива. Сложа фаровете на дълги, айде про теглото да начакам. Така. Мале, за малко да се забия. Тая игричка много харесвам. Така, тая игричка много я харесвам. Яка е за мен. Аре, какво искаш? Какво искаш? Добре. Да, сега се качи на мотора. Alright, shit, where we go? Trucks at the Davis Sheriff Impound. Oh man, how did I get dragged into this? We both know you always been sweet on me. Shit, Franklin Clinton. Shit, your ass must be high or something. I told you. What? Какво, брат? Аз просто спирам и ми да, че мисля... Брат, ти... да не казвам думата. Аре, качай са. Слагай с каска. Слагай с каска. Без каска няма... Ако не си сложиш каска, няма да тръгна. Хора, тази като си сложи каска, тогава ще тръгна. Сложи си каска. А човек, ти чуваш ли, ма ти толкова ли слуха, сложи си една каска. Иначе няма да тръгна. Сложи си каска. Ако щеш, ако паднем, ти си мъртва. Видяхте ли, за малко тя да се разби главата. Виждате ли? Казах и да си сложи каска, ама... Кой да ме чуи? Кой да ме чуи? То като никой не може да ме чуи. То за какво, брат?
Тя като е толкова... Аре, качай се. Мисия вече за 100 000 пъти я правя и не ми я приема. Там да си остей го там. Shit, ranking queen. Аре, стига съм откала като някоя 2 годишна. Тая, да не казвам думата. Hey, look, let's make this quick. I got shit to do. Айде наобратно. Добре за Бога, защо? Alright, shit, where we go? Trucks at the Davis Sheriff Impound. Oh man, how did I get dragged into this? We both know you always been sweet on me. Shit, Franklin Clinton. Shit, your ass must be high or something. I told you, I don't do that shit no more. I mean, Брат, аз спирам нормално и завивам. Тая като тако. Ами те хора, ще приключвам. Малко тъпоте. А пък нямам повече място за повече от 12 минути и 22 секунди. Но все пак спокойно. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала и ударете по една здрава камбанка.